Здравейте, хора! А ние в момента ядем половината. А, четвърти. Защото сме само двете. Две четвърти. Да. Аз съм добра причина по математика. Значи, момента е, ама ще ми видят сега това. Момента е, няма да го видите, защото едно обратно, но е 17.54. Ние сме в краси и ядем сандвичи. Саламени сандвичи. И траси се малко си направим саш. Защото аз реших точно преди Варна и цялото това нещо да се разболели, то не знам, да, да ми стане зле просто. Другото ми бъде милия. Аз го решим вече. Си гради чакай сега да се дънявам. Ами аз какво гледаш? Аз сега ми говоря на камерата. Ами после входи мен. Нашия мейджър. Поздрави, Фати! Фати да спете краси. Защото това се вижда, че не е. И тя не знам. И после има кангарата. Да се чахме с пихи и с марки. Ай, така. Да видим някой варненски батко. Какво е варненска група? Call the baby! Какво прави за коми? Call the baby. Приво. Ей, хора! Това е наша менеджер! Не знам какво ще видите. Обърни са. И специалният ти гост е... Крис Юханбе! Отиваме от Фати да плетем краси, да ядем как... И да пият тарма вода! Саша, бе! Сядай, сядай, сядай! Я имам селфи клон. Уау! Ти си модерна вече, беше клон. Е. Тя носи клонка. Тя носи клонка. Тя носи клонка. Аз се нося, бе! Да! Да, аз се садам вчера, бе! Саша! Така и заговариш ме как бе! Какаме, ти си ми менеджер, бе! Парите ми, къде са ми парите? Здравейте, Жор Игнатов, само са тези. Утре като се ги скараш. Моля! На магистралата! Селева на час, дай! Добре, хора! Ще се включим на гарата! Ще се видим после! Ейо! Ейо! Ние сме принца! Варма и Кали! И на Марги извънят както ми. Криси, някакви думи? Отиваме на Варна! Чакайте, ние не пристигат и ще завладеят вашия град. Краси правят кома на вода в Елинград. Марги вече не говори по телефона. На Марги се спина животно. Но сме готинки. Варна, чакай, ние ще те разбием. Това е нашия приятел, хвара. Дари, кажи нещо за влога. И ти ли снимаш? Краси, как се чувстваш? Изморена. О, милота. 6 часа път, без пане. А как без пане? Просто с Дари, така хубаво се бях обучна. Не ли, аз ми тя си мале хора. И сега си изгубихме и не знаем къде отиваме. За първи път във Варна. Чао, кучи! Чао, приятелю! Това ще охранявам това. Чао! Let's go unnamed! Отиваме да пием кафе, надявам се тази баничарница да пе. Не правя с кафе в баничарницата. Не правят кафе. И си много разочаровани. Чаш много не си пия кафе. Ихи, гледаме първият инсгрев на unnamed.
само ние двете сме, няма значение, те идват другите две. Ама кога ли ще дойдат? Вече не се знае. Вижте какво е красиво, бе, хора! Не мога... Хора, много сме да се много повече ще почина! От два месеца да дойда да ми да изгрева. Я ви ще... Решиха да дойдат. Най-накрая. Здравей, Марги! Много ме гледа! Ох! Ти преди малко танцуваха. Да! Аз съм с много бъдни студенти и ще ви видите после това след на плажа. Никой не го интересува, но си това аз изчезваме. Пак има кафе машина, която съм пак за шипани стотинки! Дали се приема кеш? Отивам да проверя. Не приема. Айде хора, ще се видим после. И Марги на паничката, да. На планета. Да, и тук ще бъде случило. Катирам се с торти и кафета и накрая паничка. I feel so special. В момента няма какво да казвам. Имахме генерална репетиция и беше така... Марги, искам пак да направиш торчата. Искам да така. Аз си го правя. Ние с Криси на... На бомбон пъра за... Ние с Криси преди всяко излизане на сцена. Уникално. Марги тича така да тенце. Вече на двореча. Yeah. И отиваме да се... Краските особи, отива да се провозля красива. И да се гримира. Трябва да сме красиви. Да. Все пак ще се покривам. Да. Нещо, че аз приличам на кратов в момента, обаче съм малко, ще съм секси. О, да. Сега ще направя транзишън, но сега сме много грози. Добре, ще скочим, не? Айде. Три, две, едно. Хора, hey! Прекрасни са сме! Супер яки. Yeah. И тук са другите от тази. Другите от тъмнените. Да, и те са съществуват. Да, и те съществуват. И са прекрасни. Даря много як. Даря много як. Да. И малко и трябва да танцуваме. Направих си много яка очна линия. Да, ще ходим да танцуваме и да. А, да, се забрах. Просто аз съм много притеснена в момента. Значи пак ме няма да ни пука, да е. Накрая си още не ни пука. Да, сцената е супер голяма и за първи път излизаме на толкова голяма. Сърцето ми го успава. Беше ще бъде мазало. My heart goes pom-pom. Айде да ходим. Айде. Чао.
Чао! Чао! Ето го. Брат, почето цялото! Всичко ще даде, Дари. Спокойно. Има хора на най-горния ред. Аз ще се запълни почти цяло най-горния. Тук край се опитва да се боя обувката на Марги. Имаме проблем. Проблеми с обувките. Ама край се сайки ще бъде. Ама той чака. Какво се случва? Тук се снимаме. Дари си гледа клипчето от Snapchat. Облекалните. Едната танцува, другата си чати, едната ще заспи още малко. Аз стоя и се радвам да свира. Yes. Кажи, защо е щастлива? На Крисмасата и с мечтата и с бъдна, моето също обичи в нея. Айде покъсли ги на хората! С какво са? Доктор, как позициониране, човек. Ще ги закъпам. Айде бе, в Иная, за винаги. Да. Убивам за тях и аз. Вижте вашето божество, колко е красиво. Абе си! Еми, и трябва да видят хората процеса на приготвяне. Сега някой ще отвори вратата и аз ще падна. Нашето любимо място. Уху! Yes. Марги си ден си на музичката. Айде, куче я яш. Не бе, това е... Те за Дари. Педигри! Взимаш по-добри зъбки. За Дари много болят зъбките, му се шокне да педигри. Хитланик. Лобец.
София. Суци 2.22. И на мой си спи. И ние сме вече поумрели. Спиме, много сме свежи, бе. Да, бе. Направо ми. Не знам какво ми говорите. Да. И аз. Да, да почва някакъв шанс. Добре хора, това беше от нас. Залога за Варна. Чао! Чао!